Евгений, бери за глава. Евгений, удавя! Евгений, му не попаса, знай. Тук не бъде. Ще се обърне още малко. Купорови. Ако купорови още малко, ставаше че кил. До там. Айде, до там. Ще се къпи. Давай другия да говори. Ще се къпи. Ще се къпи. Още малко. Или всички успокоенки. Черна Габрова състезание. Черна Габрова състезание. Минаха всички си коли. И викам, дали ще може някой да минат. И момчета викат, чакайте, оня с мазичката до половин един час ще дойде. И най-пиша с мачката. Той сега има две лебедки от присъдак, с дълго отстрани. Този тип направи бавно. Той може да го изпута. Той ще минава бака. Той е вахти урия тип. Ето и така трябва да му направим място и така да излезе. Да се бори, да рете да излезе. Той ще минава точно заради дървото, сега ще минава, сега говоря с него. Той дърво няма да издържи, той го щупи. Гарро! Да го ги познаваш тези лебедки? Давай! Да. Сега да им откаже лебедка, няма купа. Да изпоста. Бегай, дървото, дървото. Дърво ще пада. Той го щупега, няма да ходи. Може да се по-долу. Под лента си. Не ни прибира лебедката? Който цялото на сафария дървета, които пречат